Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да стартирате Honda AV18 GEO. Първият признак да видим дали ще запали. И така. Щом върти, значи има признак да запали. Но кое да направите на Honda GEO AV18? Първа стъпка. Чакайте. Да смучите този кабел. При вас не знам. При този маркуч да смучите. Ако при вас е черен, нищо. Не е проблем. От тук тече бензина от резервуара към карбуратора, нали? Тук смучите бензин. След малко се върна. Така. Да видим дали ще запали сега. Смуках. Трябва да смучите от този кабел, а не от този, защото бензина ще убие. Да видим сега дали ще запали. Това е на един приятел скутера. Аз ще го взема, ще го тюнингувам като хората и така. Така, добре. Задължително трябва да смучите, защото няма да стане тази работа. Втора стъпка. Да нагласите хубаво оборотите. Я чакайте малко. Тъй. Правите на 0 бара оборотите. И сега правите чакайте. Добре. Значи палите с стартера, спирачка и газ и тук усилвате леко по леко оборотите и ще запали. Чакайте. Втори вариант. Смучите още. Защото по някой път не става. Сега ще се върне. Така, вече просмуках хубаво. Сега да видим дали ще запали.